Страха се опитва да удря вярата на християните. Ако забелязвате, медиите са пълни с фалшиви новини. Аз не казвам, че коронавирус не съществува в момента. Щом хора умират, значи има нещо. Но за медиите това е добро дошло, защото всяка лоша новина е добра новина за медиите. Поне ще печелят пари от това. Първо. Второ, ако коронавирус е толкова, те ще го направят толкова, за да може дявола чрез тях да влезе в домовете ви, да всява страх. Целта на врага е да ти донесе страх в живот. Донася ли ти страх? Приемаш ли го? Ти си готов за всяка манипулация от него. Така че, моя Бог не е вложил в нас, нито в теб, дух на страх, за да се плашиш. Той е поставил в нас дух на сила, любов и себевладение и здрав разум. Затова срещу страха се излиза с вяра. Срещу коронавирус не се излиза с молитва от страх, а с молитва от вяра. Всичко това, което правиш от страх, не е дело на Святи Дух. Не трябва страхът ти да те изстрелва към Господа. Трябва вярата ти да те изстрелва към Господа. Знаете ли защо хората се страхуват? Понеже не слушат слово в благоприятно време. Ако слушат слово в благоприятно време, в трудно време те ще използват вяра, не страх. Страха не е вашата опция за живот. Вярата е вашата опция за живот. Понеже се казва праведния чрез вяра какво? Живее. Какво ще направи? Живее. Какво ще направи? Живее. Отхвърлете тогава всеки страх. Страха е демон, да знаете. Страха е демон. Аз искам да се молим срещу този коронавирус, но не от страх, а от вяра. Ако искаш неговото присъствие, първо трябва да се научиш да живееш в скрито място. Кое е скрито място? Исус каза, когато се молите, влезте в скришната стаичка. И той не казва, който отива от време на време в скришното място. Той казва, който обитава. Да обитаваш, означава да там да живееш. Твоята скришна стаичка, там да живееш, там да ти бъдеш живота. А не от време на време посещаваш твоето скришно място да се молиш. И Отец, който е в тайно, ще ти даде. Така че, псалма започва със скрито място, наречено молитва. Кажи молитва. Молитва. Още един път. Молитва. Още един път. Молитва. Чудесно. Вижте какво каза след това. Ще казвам за Господа, ти си моето прибежище и моята крепост, моя Бог, на когото уповавам. Значи започва с молитва. След това ще казвам на Господа. Звучи ли ви на изповядване? Деклариране. Изповядваш. Господ е моето прибежище, моята крепост, моя Бог, на когото уповавам. О, завършваш на вяра. Упованието означава, че вярваш на Господа вече, че Той може. Значи започва с молитва, минаваш през изповядване и идваш до момент на вяра, уповаваш на Господа във време като това. Амин? И сега е Господ. Кажи, сега е Господ. Сега е Господ. Де факто от тебе е молитвата в скришно място, изповядваш, че Той е твоето прибежище, стигаш до момент, където вече разчиташ на Него, уповаваш на Него, вярваш на Него, и Господ започва да действа. И това е. А Той ще ти избави от примката на овеца и от гибелен мор. Той ще ти избавя. Това е неговата работа, да те избавя от примката на овеца. Имаме един овец, който обикаля, търсейки кого да погълне. Казва се, с перата си ще те покрива, под крилете му ще прибегнеш и неговата истина е щит и защита. Уникално. Пети стих. Няма да се страхуваш! Това го казва Господ. Не аз. Това слово го изговори Господ и е било написано от псалмиста. Няма да се страхуваш от ужас нощем, нито от стрелата, която лети денем, нито от мор, който ходи в тъмнина, нито от зараза. Ето я коронавирус. Няма да се страхуваш от заразата. Тази вечер, ако не се освободиш от страха, не знам кога изобщо ще се освободиш. Понеже си казвам, Господа мое прибежище, никакво зло няма да сполети. Нито язва ще се приближи до шатрата ти. Вижте, днес ние не живеем в шатри, ние живеем в къщи, някакви апартаменти. Така че, никакво зло няма да докосва дома ти. Това е обещанието на Бога, понеже си казал, Господ е мое прибежище. Амин? Амин. Така че, ето ти е обещанието на Господа. Той казва, няма се страхуваш. Защото ще заповядва на ангелите си за теб
да те пазят във всичките ти пътища. На ръце ще те нося, да не биде удариш в тава краката си. Бог мисли за тебе. Защо? Понеже си казал, Господ е мое прибежище. Той те чува. Уповаваш на Него в трудно време. Ще настъпиш лъв и кобра, ще стъпчеш млад лъв и змия. Исус го каза по друг начин. Давам ви власт да стъпвате върху змии, скорпи, върху цялата сила на врага. И абсолютно нищо няма да те повреди. Алелуя! И си ни благодарен с тези обещания. Алелуя! Понеже Той положи в мен любовта си. Това го казва Господ. Затова ще го избавя. Ще го поставя на високо. Защото позна името ми, той ще ме призове и аз ще му отговоря. Ще бъда с него, когато е в бедствие. Няма да си сам. Проблемите си няма да си сам, той е там, с тебе, заедно. Ще го избавя и ще го прославя. Ще го наситя с дългодействие, дълъг живот. И ще му покажа моето спасение. Ето го обещанието на твоя Бог. Казах, ето го обещанието на твоя Господ. Адам и Ева имаха всичко, но се провалиха. Исус нямаше нищо в пустинята, но стоя. Сега разбирате ли, че със всичко можеш и да не можеш, но без нищо можеш и да можеш. Знаеш ли къде е ключа? Може да нямаш хляб, но ако имаш слово, ще излезеш от ситуацията. Исус нямаше хляб, но той каза, не само с хляб ще живее човек, да и с хляб, но не и само, а с всяко слово Божие, което излиза от Божието уста. Исус нямаше физическа храна, но имаше духовна храна, имаше слово. От тежка ситуация не се излиза с всичко необходимо, което ти е нужно. Нужно ти е слово. Нужно ти е слово. Ключа за излизането от пустиня, от бъркотия, ти е нужно слово. Така че днес в това тежко време имаш нужда от две неща. Вяра в Христос и слово от Христос. Пак ще го кажа. Вяра в Христос срещу короната на вируса и Словото Христос, за да излезеш от пустинята. Със всичко можеш и да не можеш. Без нищо можеш и да можеш. Всичко е въпрос на вяра и слово. Амин.